Здравейте хора, аз съм Норман ТВ и днес отворихме Golden Chest и от него ми се падна Legendary Card. Не се шегувам, ето ги. Гравел. Graveyard. Не знам за кой да го сложа, но... Али мини-пект. Спечелих от Golden Chest Legendary Card. Имам колектора, мортора. Да знаете, ето, не искам да го апгрейдвам, защото той не става за нищо. Иначе това, да. Това ми харесва. Добре, почти сме 8 лева. Искам да видя турнаментите. Гарс, сби ми интернет. Съжалявам хора. Сега ще се правим пак. Просто, аз съм към МТЛ и по някой път ми забива интернет заради нещо. Сега па една Разбирате ли? Получих Graveyard Legendary Card от Golden Chest. Това е лудост. Абонирайте се за мен. Този клип го направих заради Graveyard. Сега ще видя да направя още един клип, но ще видя. Абонирайте се за мен, харесайте клипа и айде, чао!